Следва изпълнение на Иглика Първанова от село Боснек, община Перник. А след това да се готви Соня Михайлова от група Пирински гласове. У неден имамо свирки свират, свирки свират, мамо, тупан, тупа. За жени се леле, бела веда, леле, недо, леле, бела, недо. Стана неда рано у неделя, премени се неда, нагласи се, паза се да неда, паза чека. Деда дойде лесто, я юнак. На дойде я леле, сите моми, сите моми леле и ергени. Свято